Господин Белчев, за много години първо стартирахте подготовката с трима нови футболисти. Доволен ли сте от тези играчи, които привлякохте до момента и от какво още има нужда ЦСКА? За много години на всички. Да, започваме подготовката. Тия футболисти, които ги привлякохме, ги следим отдавна. Доволен съм, че са вече футболисти на ЦСКА. Ако намерим футболисти, които мисляме, че ще не свършат работа, ще вземе и други футболисти. Но не на всяка цена. А на кои позиции мислили сте по тази? Не е коректно това да я коментираме. Знаем на кои позиции търсим футболисти и наблюдаваме, че остане тайна. Изходящи трансфери очакват ли се от ЦСКА? Аз поне не знам да има за изходящи трансфери. Има, със сигурност има интерес към нашите футболисти, но мисля, че няма да има. Каранга е в Бразилия. Освободил съм го поради лични причини. Има там неща, които трябва да ги урежда. И чакаме всеки момент, когато свършат тия неуредици около него, да се превере. Той по-скоро не са неуредици, а там са едни нещо около апартаменти, къща, нещо. С това е свързано с някакъв има. Какво искате да подобри ЦСКА по време на тази зимна подготовка? В кои компоненти искате отбора да изглежда по-добре през пролетния полусезон? Искам отбора да изглежда по-компактен, без значение дали владееме топката или топката е в противника, да имаме по-голямо самочувствие, когато топката е в нас и разбира се да реализираме положението, което имаме и да оползотворим усилията на целия отбор до момента. С какво са свързани основните ви притеснения за следващия полусезон? Вижте, всичко зависи от нас. Ако първо трябва да направим една добра подготовка, да нямаме контузии по време на тренировъчния процес, за да може всички да са готови. Както знаете, пролетния полусезон ще бъде доста натоварен за краткото време, което трябва да изиграем доста матчове. Така че най-важното за момента е да за футболистите да ги запазим здрави и да направим една добра и пълноценна подготовка. Видите ли какво се случва с конкурентите ви за титлата? Като селекция? Да, по принцип някъде не се. Ние всичко се знае в България. Тоест, по пресата, така че няма как да не знаем. Споменахте контузии. Има ли проблеми с някои от играчите в това естество? Не, за сега няма. Тие, които бяха контузини в края на първенството, имам пред Александър Георгиев, Стойчо Атанасов са здрави. Тие, които напуснаха поради последния матч, трите смени, които бяха принудителни на Тиаго, на Ерике и на Диогеров, също са здрави. Всички тренират на 100%. Надявам се да е така. Ако трансферния прозорец затвори утре, ще бъдете ли така доволен от това, което разполагате в момента? Аз не обичам да се оплаквам. Ще работя с това, което имам. Така ще бъде и за напред. Най-важното е да имаме добър колектив и футболистите да ги убедят, че това, което искаме е правилно и е полезно за отбора и за ЦСКА. Антон Недялков напуснат, има един от най-добрите състезатели. Ще успеете ли да компенсирате неговата липса и какво ви е като цяло мнението за напускането? Вижте, Антон е първо един страхотен човек. Е много добър футболист, който играе стабилно през цялото време, което беше в ЦСКА, според мен. Но няма незаменими хора, така че мисля, че сега с привличането на Джеферсон, мисля, че тази зона ще бъде добре уплътнена и ще бъдем доволни от него. Имате ли информация от ръководството на клуба във връзка с участието в европейските клубни турнири? Това със сигурност има значение при привличането на футболисти. Да, наистина така има значение при привличането на футболисти. И, вижте, имаме хора, които се занимават с това. Мисля, че клуба и ръководството правят всичко възможно отбора да участва, което е основната ни задача в турнирите. Само там мога да ви кажа нещо повече. Започнахте годината с награда, макар и индивидуална, добър знак ли е това за 2018 за вас? Вижте, според мен миналата 2018 беше добра за мене. Въпреки, че тя е индивидуална награда, тя е благодарение на целия труд на щаба, за който им благодарих и на футболистите, разбира се, както защото без тях, ако не са представят добре, някак да я получа аз. Добре, мисля, че е добре. По-важното е май месец да има, да не е индивидуална наградата, да е отборна. Трите контроли са ясни с Джансу, китайски отбор, който Фабио Капело е треньор, с Спартак Москва
и с Динамо Киев са ясни. Търсим още една контрола, пропадна контролата с Локомотив Москва. Търсим още един съперник. Датите всеки момент ще са уточнати, ще се подпишат договорите и клуба мисля, че ще излезе с програма за контролите. Мисля, че днес или утре ще има яснота за дати, часове и така и къде точно се играе. Взехте един нападател, друг напусна. Смятате ли, че в тази линия на терена сте достатъчно подготвени? Затова взимаме нападател, защото Кобенба напусна. Мисля, че да. Мисля, че имаме варианти с Каранга, с Банко, който е. Имаме и други варианти за този пост. Така че не се оплаквам. Близко ли е ЦСКА до трансфер към настоящия момент? Имайте търпение, ако има нещо ясно. Мисля, че първи ще разберете.